Румен. Да, аз съм. Здравейте. Здравейте. Заповядайте. Over and over, I'm looking in your eyes. But all I desire, you have captured me. I want to hold you, I want to be close to you. I've never had to go. I wish that this night will never end. I need to know. Could I hold you for a lifetime? Could I look into your eyes? Could I have this night to share this night together? Да ти предадем тази серенада с много любов. Подарък от Сердика център. Благодаря. Благодарение на който се случи тази серенада. Много благодаря. И честит празник и на двамата. Благодаря много.